Здравейте, ще ви представя схема за образуване на атеросклеротична плака. Първо, нека да започнем от структурата на кръвоносния съд. Кръвоносният съд е тапециран от ендотелни клетки, плосък епител, сплескани ядра, разположени на базална ламина, т.е. това се казва ендотел. След това под ендотела орехова съединителна тъкан с кръвоносни съдове, наречен субендотел. И под субендотела така наречената ламина muscularis mucosae или гладкомускулни клетки. Така, удължена форма, вретиновидна. В един здрав кръвоносен съд кръвта се движи ламинарно, без завихрения и съдът е интактен. Какво се случва обаче, ако започне повишаване на нивото на LDL в кръвта? LDL или това са липопротеини с ниска плътност. Ако те започнат да се повишават в кръвта и второ условие, ако започне промяна на ендотелните клетки, която първоначално е функционална промяна, т.е. една повишена пропускливост, тогава самите LDL започват да преминават в субендотела и започват да се трупат вътре. В същото време обаче започва привличане от специални молекули, които се отделят от ендотелните клетки също, на моноцити, които също преминават в субендотела. Тези моноцити се превръщат в макрофаги, които се заселват в субендотела. В същото време обаче LDL започват да се модифицират. Това е най-сюблимният, най-ключовия момент в превръщането на LDL в така наречените окислени LDL. LDL се превръщат в окислени LDL. Това е моментът, най-важният момент в формирането първоначално на атеросклеротичната плака. Защото макрофагите започват да фагоцитират окислените LDL и започват да се превръщат в така наречените пенести клетки. Пенести идва от думичката пяна, т.е. започват да се пълнят с тези окислени LDL. Защо става такова неконтролируемо напълване и фагоцитиране на тези окислени LDL? Защото макрофагите притежават едни рецептори, наречени scavenger рецептори, които не са регулируеми. За разлика от рецепторите на LDL, LDL рецепторите, те са регулируеми, но scavenger рецепторите не са. Затова става по нерегулируем път напълване на макрофагите. Това формиране на пенести клетки в субендотела, пълни с окислени LDL, включително даже и някои от гладкомускулните клетки, те също могат да се превърнат в пенести клетки, това се нарича първична атеросклеротична плака. За сега обратима. Следващият момент обаче, тази плака, тези пенести клетки започват да заемат все по-голяма повърхност, все по-голям обем, започват ендотелните клетки да се повдигат и започва да се стеснява лумена на съда. Пенестите клетки отново пълни с окислени LDL. Сега вече тази плака заема голяма повърхност от субендотела, а ендотелните клетки проминират към лумена на съда, който вече е стеснен. Само че има, това вече се казва, зряла атеросклеротична плака, необратима. Даже може да се извърши мигриране на тези гладкомускулни клетки под повърхността на ендотелните клетки и дори да се образува и фиброзна шапка на самата плака. Само че има един момент по отношение на храненето на епитела. Епителната тъкан няма собствени кръвоносни съдове. Особеност на епителната тъкан е, че тя се храни с кръвоносни съдове от подлежащата орехова съединителна тъкан под нея. В случая от субендотела.
Тоест, храненето на тези клетки става отдолу нагоре. Може да има дифузия от към кръвта, но е слаба. Разчита се на подлежащи кръвоносни съдове. Само, че къде е супендотела? Няма супендотел, защото той е заед вече изцяло от формирането на тези пенисни клетки, от самата плака. Така че, надлежащите ендотелни клетки започват да страдат от липса на хранителни вещества. Тоест, те започват още повече да се променят и това може да доведе, особено в краищата на плаката, до разкъсване на ендотелна клетка. В момента, в който се разкъса една ендотелна клетка, а отдолу казахме, че има реховъзстановителна тъкан, останала колагенови влакна, първото нещо, което ще се получи, е оголване на колагенови влакна. Това е пусков момент за активиране на една система, която е напълно нормална физиологична реакция на организма, която се нарича система или каскада на кръвосъсирването. Защото цели да се спре загубата на кръв. И как реагира организма в такава ситуация? Първо пристигат тромбоцити, които се закрепват за подлежащия колаген по рецепторомедиран начин. Това се нарича адхезия. След това пристигат следващи тромбоцити, които се закрепват за предишните тромбоцити. Това се нарича агрегация. Агрегация е залепване на тромбоцити за тромбоцити също по рецепторомедиран начин. Тоест също и ни за други има специфични рецептори, фибриногенови рецептори се наричат. Така се формира един нездрав все още тромб, който цели да спре кръвозагубата. Но от тук нататък организма активира каскада на кръвосъсирване, чиято цел е този тромб да бъде хубаво опакован, здраво опакован от фибрин, защото ако той не се опакова и стои само по този начин, от следващия ток на кръвта той може да се разпадне. За да не стане това, каскадата на кръвосъсирването се активира и започва образуване на фибрин, чиято цел е да се стабилизира тромба, да стане здрав и неразтворим фибрин да бъде получен. Сега е извършена основната дейност на кръвосъсиращата система. Кървенето е спряло, но съдът е запушен, защото тази система работи автоматично. Тя не знае, че отдолу има атеросклеротична плака. Какъв може да бъде изхода от тази ситуация? Може да се да настане откъсване на тромба. Това се нарича тромбоемболия. Може да се разкъса самата масна некротична сърцевина отвътре. Може напълно да бъде запушен, както в случая целият кръвоносен съд и да спре кръвоснабдяването на този участък от тук нататък и да настъпи инфаркт или инсулт и така нататък. Така че изводът е профилактика и понижаване на нивото на LDL и проследяване на неговото ниво в живота на пациента. Представих ви формирането на атеросклеротична плака.